първо решките дни на това кошмарно горещо лято. Нашата цел продължава. Драпай и издрапай. Последния път почти издрапахме. И сега с нахалство към прогрес би трябвало да продължим с драпането към заветното Gold 4, евентуално след това. А, може Gold 3. А, да не се изсвърляме, защото последния път, като се изсвърлях, го издохах толкова зверски и брутално, че от Promotion Games се върнах в първи клас направо. Сам дет не паднах на Silver 1 отново. Едно заради глупости от моя страна, друго заради глупости от страна на са екипници. But anyway. No harm, no foul, само малко псувне. Ето и за добър ден. Нищото си трябва. Там се оправя едно много готино фенерче, което може да се използва като бухалка с същия успех. Проблема е, че съм кьопав с пръстите, а тук има три батерии, които трябва да съм набутат. До сега ги набутвах като идиот. О да, това ако запали, ще пати майтап. And it's alive! We are actually having the light. И какво? Towers of Doom. Еми... Doom has come to this world. С какво ще бъдем отстреляни този път? Ще вече са почнали да вземат легендарните скинове, или епични. Single support. А, не знам. От как са поснали този новия герой, явно не съм се от вчера. Вчера май са го пуснали, вчера имах, ми изникнаха една кофа проблеми, които... I had no way of anticipating that shit. Съответно сега метата сигурно се обърнала наопаки. Опа, ако си имам идея как... Може би трябваше да пусна на ранг. Имам си никаква идея това как функционира. Ще започнаха с тежката артилерия, Артанис. Пуснаха с отукове. Сега, то сингъл саппорт ли? Не е ли сингъл саппорт? Как се представя? Дабъл саппорт копеле. Явно пичър не може да се оправя сам като саппорт. Може просто да не знаят как са... Не знам, I have no idea. И сега, като със всичко ново, както малтелото преди няколко дни беше fucking epic shit, сега също се получава с тук. Аз нямам 15, аз си го купах. Ха-ха-ха, това е толкова тъжно и трагично. И как успявам за хепи ковари точно сега? Мамичката ти! Деба. Х. Ох, мам, чеки.
тук стават някакви активни неща. И сега аз как... Фак. Като нямам информация, какво прави то... in-game. Вариан Греймен, Артанис, Луцио, because fuck you, that's why. Тук ще ни трябва танк. Много здрав танк. Какъв танк трябва да имам? Ето са. Шокана, овермора. Сега тук ще мятам боб, какво става. Тук имаме 3 аутоатакъри, 2 саппорт, а манта ма няма да го играем на 7 саппорт билда. Не са ме бали лудите. Ще правим някакъв балансиран булшит. Prepare yourself for battle, heroes. First, we put down these dogs. Then, I will find a use for them. Heavy metal man! Are we? Eating counter. Displacement. The battle begins in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Fight. Yeah, I'm sick. What точно може да стане и да се лака? Yeah. Oh, the fuck. Топ с новината вече. Може би трябва да се качи някой. Но защо сапорта се качва? Ебавиш ли се? Че? Whatever the shit does, it's good. Чакай, сега трябва да се слезе тук. Turned up to 11.
какво ще го игра на... Smack my bitch up! Браво, бе! Бах ти фена, той му щупи гърба от бой. Ооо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 о Това беше много масов дисплейсмент от всякъде, брат. Чакай. Шибнете го, шибнете го! Оп, оп, оп! Охо! Това беше доста болезно. You're losing your touch, Raven Lord. Shh. I don't like that. Op, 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 op. Much shit, such world. Yeah, I take him out, bro. Much sex! Much sex! Check. Ah! Fuck my ana! Изо, кумбек меса. Мацката не аши мана. Ай! Никой не ама на, бе. Да. Шш, ева тук бе. Къде бе? Ооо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 
plus, haide. E vabbè, va. Choose a talent. Se è un... Fora digna, corre digna, corre digna. Run, bitch, run. Ah, verno leva mana. Тук как се изниза как прадня. Обаче сме на фул хп и също толкова фул мана. Be swift, heroes. Do not let my innkeeper's cronies reach the altars before you. Кожу е се. Slay them in my name. Майк, ти нахална. This realm will be mine, and mine alone. Успокойно, нали знаеш? Оп! К
Къде са на... Охо, към бодиблок! Шайзе! That seems generous. Верно ли ще ми метнеш фласката, бе, педал? Гледай го. Next level of insolence. Check. Check. Я го спокетил по-малкото. Майка ти да има. So you do have your use. Raiders are rising heroes. Do get ready. Бягай, печ, съвсем малко си. То трябваше само го погледна на мърша малко и умираше. О, да. Чакай. Like all the others. You are no longer welcome here, Raven Lord. Шаварак малко сбърка тук. Ма я сбърках, че си използвах лута само за заварена. А сейчас си го мелим регулярно. Говорим ги с усмица да ме... А, не ме ли ме се строя ли това? Не правим ли какъв демидж, майнат? The time is now, heroes. Claim the altars in my name. Тук се бъгя се уча. Оп! Чакай. Арва, вида се! Тебе! Къпък! Олеле! Човек, това съпорт ли или съпорт асасин? Преди факта, че той се направи артани сам.
died, though. Heroes, I have opened a tunnel near our core that leads to the battleground center. Use it well. What? I mean, I can't do that. I've opened my tunnel as well. You keep healing, and I'll keep rocking. Тя са досадни, вземат някакви мъркове глупости в покемен. Е, какво се правиш, бе? Ти сам си го правиш. Втори път го усирам това. Ядосам се. Я пък. Чакай, чакай, сръб. Take the altars and put an end to the gravekeeper. Your time is ending, Raven Lord. Amen. Not much we can do here. Just pressing affairs deserve my attention. Oh! You've lost this one, Raven Lord. It will not be your last. Enough of this charade. Bring down the gravekeeper's core. Олеле, то съжали изобщо, че се беше помислил такова нещо. Я, ако искате. Guys! To all who serve the gravekeeper. Double kill. It is nearly time. Well. I am returning to base. The altars have risen. Activate them now. Your killing spree is over. Fire upon the core! Shatter it!
utterly drove. Edek, pana chłoszczano, zemi! Ли сава мана? Не са бяха поколебали да атакуват. Нямаше го дохаме се по такъв брутален начин. Ай сега. Тя дали не искат да ме чупат от пърдах? Да фак майна! Be swift, heroes. Do not let the gravekeeper's cronies reach the altars before you. Рядко зле, да? Една грешка, едно недоглеждане и... Сгъс по ташаците. Да, не заслужавате коменди, бе. Нашите просто направиха тъпотия, като ни се изтеглиха отгоре. Бяхме ли се събрали за мита алтара? Ще видя къде-къде по-различно. Ма не, нашите трябваше да киснат горе. Си драпат макарите. И с дабъл саппорт билд, лукомията за Штуков, явно новата. И се получава сладка загуба. Като видя човек с ник Луцио и... Ето, банете си Штуков и Малтел и да не се досам излишно. Mm-hmm.
те подбаннаха джуха. Явно имат намерение те го вземат. Ай сега шар с пешката. Ще чака да тайм аут ни преди да пикне. Е, такива много мадразни, честно казано. Седат бирчки и нерват другите. We will forge a great destiny. Anytime you're ready. The swarm endures. Кот искаш пикве, мене. Воу! Това беше без коментар, просто. И остана без да пекне нищо. Бах ти му лумщината, човек! Да се предполага, че трябва да се прави нещо, да се играе уж. Ау, трето, пето, десето, да бе. Cursed Hollow. А, те от топ пик тук, въобще няма го бъде. Тъй къде лям нямаме танк. Предприемем, че взем ксу. Че...
Treci dovol. Garden of Terror. Чува игра за трошки. I stand ready. I will fight to my last breath. From order comes justice. Of great destiny. This man needs me. Balloon, grant us strength. Victory above all. Да еба и педалите ви, да еба.
Това по-скоро равносилно не е то. Бах ти бастуните! Gates shall open in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Let the battle begin. Heroes, night will fall in just a few moments. I hope you're ready. Talent.
Ach, mein KW. Всъщност това, това ми прави повече услуга, бе. It's over for now. But don't get too comfortable. The infested will return again. Hey, тя са го рефакторнали. A terror has grown for your enemies, heroes. Well done. Your enemy's terror has driven away. Good. More fertilizer. Double kill. Falls in 30 seconds. Are you ready for some amusement? Мафанеш за... за чепа е мафанеш. Аз това съм го измислил.
Не сме ще, че имаме реален шанс да бим. О, леле. Майко мила. Excellent. March forth. Uproot your enemy's forts. То значи згина вече. Your terror has wilted. Обърках малко. Finally, you have enough seeds. The terror grows once more. Какво е това за коление тук, бе? The terror awaits you. Come and take its power. Why do you do that? Да, бе, пингва качил. Use it to harvest your enemy's corpses. Night falls, heroes. How I love to see my garden in the moon's glow.
What a joyous night to have a curse. Dawns. My children must sleep for now. Well done, heroes. Soon the Garden Terror will be yours to control. You have fallen, hero. Harvest the result of your efforts, heroes. Bring my terror to life. Why do you delay? No terror lasts forever. I hate to say it, but your enemy has spawned a terror. What else could you possibly be doing? Awaken my terror! Just when it was getting nicely done, the terror shall sap the life from your enemy. Your enemy has uprooted a fort. Your enemy's terror has withered away. Such weak flesh. Better to be rid of it. Awesome. Keep destroyed. Shambler shall rise again. Your terror is compost. Your flowers shall bloom again. Slaughter them all! Take back my seeds!
Ця ся кво чудаца, как кво стали, как четирима кретени и един мърки. Трябва да има сол обаче. Как на боли кора, че някой ще ме репортне? О, да, 200 точки, колко... И заборило, че сме равни. Това е много тъжно. Се чуда как изобщо успяхме да спечелим тук. Те очевидно бяха по-зле от нас.
Така, следващия матч. Варям от нас един поздрав още от началото. Ще бъмват генджерка. Първи пик хилър, добре. Victory for the Forsaken. И втори пик хроми. This should be good. Here we go again. При тази дебилно грозния скин. Сега стана страшно. Определено трябва да се пикне стабилен сапорт, защото имаме ще боли. А в момента няма нещо по-добро. Джохана, идеално. На тях им върши повече работа, отколкото на нас. И какво ще вземем? Тръц ръч. И кой ще прави мелет демича? Да, бе. Пиковете ни са доволно балансирани, ама ще видим. Поживем, увидим, както е казал поета. Те ще има да зареждат 2 минути сигурно. Ще проверим служебната поща дали не сме изтървали нещо. Караджата 100% ще е писал нещо. Или пък не. Интересно.
Battle plan initialization in progress. Combat preparation advised. Hi, Brightwing. You do remember that I'm not food, right? Yes. Going. Time remaining. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Let the battle begin. Alert. Warhead deployment in process. Devil, tell me. Let's go together. Do you have any visible? Not точно. Вообще, маник пикси. Ох. Тут мода с обчарджена. This gonna be good. Killing spree. Select a tank. Хорошо, вы игра защита базы. I enjoy brutally killing you very much. I am the arrogant.
ли тук да пием една студена вода от резервоарите? Е, верно ли? Какъв бой става тук на арена? Айде! Кърчително в момента. Те не знаят какво им се случва хребе. С бонус броня. Това беше това. Обратно.
На тому се случи нещо много неприятно. You have destroyed a fort. I am happy to agree. Working upon friends. Та мацка обаче има предсмъртно желание, толкова дръска. Now is the perfect time for some mercenary friends. We need to recruit those mercenaries. I will hurt you now. Enemy keep annihilated.
Hero terminated. We need to recruit those mercenaries. Select a talent. Fighting coward. Defeated. То как сопреба сам.